твоя ден се завръща след рекламите. Продължаваме икономическите теми. 10% от работещите българи живеят под линията на бедност или всеки пети в страната. Тези теми ще коментираме в момента в студиото е икономистът Преслав Райков. Здравейте. Добро утро. На Viber връзката ни трябва да имаме Петър Мишев от КНСБ. Здравейте, господин Мишев. Здравейте. Дайте да започнем с вас. 10% от работещите българи са под линията на бедност. Линията на бедност в момента, доколкото си спомням, е 504 лева. Какво предлагат синдикатите за решаване на проблема и къде най-вече го откриват? Да, по-настоящен за 23-та година линията за бедност е 504 лева. Според предложението, което е направено от Министерски съвет за това каква да бъде линията на бедност през следващата 24-та година, данните, нали, което те казаха, че ще бъде 526 лева, което е всъщност само с 22 лева увеличение или около 4%. Нали? И на базата на това, което, нали, е заложено като идея, ние не може да подкрепим подобна позиция предвид доста по-високата инфлация и нелогичното... Господин Мишев, само да уточним нещо. 4% увеличение в момента, но за миналата година имаме цели 90 лева увеличение. За две години това означава 116 лева увеличение на линията на бедност. Не е ли това всъщност вече доста сериозно изпреварване на инфлацията? Ми в случая, за съжаление, не е толкова високо. Първо, защото ние тръгваме от ниска база, от гледна точка, че да, имаше 90 лева увеличение, но когато базата е изостава от реалната обстановка. Нали, проблемът е свързан с това, че метода, който се използва за изчисление, нали, на линията на бедност, е добър сам по себе си, но той взима много данни, които са много назад във времето. Всъщност, на практика, 24-та година линията за бедност ще се стъпи върху данни от 2021 година. И обяснявам защо. Защото не се излиза с данните и с предложението, върху което взима решение Министерски съвет през 23-та година. То е на базата на анализ, направен на европейско ниво от 22-та година. И се взимат реални данни от 21-та година. И всъщност се оказва, че има един доста голям лак във времето. Какво, е предложението на синдикатите за линия на бедност и какво ще промени то в настоящата ситуация? И това, което ние предлагаме, предвид високата инфлация, която имаме в последните вече повече от 2 години, всъщност това е, ако, нали, имаме една нормална ситуация, в която инфлацията е 2-3%, нали, това няма да се усети и тази методология би била сравнително окей да отговаря на реалността. Но в случая, когато имаме толкова по-висока инфлация от двуцифрена, е необходимо към този метод да има и една допълнителна корекция. И това, което ние имаме като предложение, е да се използва индекса на потребителските цени на малката кошница, както всъщност е и по идея, нали, на самата методология, която за 2022 година беше около 23%. Тоест, върху тези 526 лева, което предлага Министерски съвет, всъщност ще бъде предложението, да се добавят тези 23%, всъщност линията за бедност да бъде около 650 лева. Това е нашето предложение. Добре, вие останете на линия. Обръщам се в студиото към господин Райков. Ако приемем предложението на синдикатите, т.е. линията на бедност се увеличи, това ще рефлектира веднага върху групата хора, които ще получават отделни социални плащания. Има ли опасност за бюджета? Ами бюджета в текущата ситуация е много затегнат. Според мен има и трябва държавата да престане с тези постоянно непазарни намеси, които правим. И аз предложението на КНСБ бих предложил по-скоро да реформираме първо администрацията, да реформираме системите, които явно не работят и да не се цели постигането на богатство или някакъв просперитет или дори чувство за просперитет сред българското общество, играйки чрез линията на бедност и минималната работна заплата, защото това не са инструменти за напредък. Просперитет ли обаче да увеличим просто групата хора, които, да речем, получават помощи за дърва за отопление през зимата? Тоест, не наричаме ли пък ние едни хора, които живеят в край на бедност, които едвам свързват двата края, всеки момент, в който държавата им дава нещо допълнително, да го наричаме просперитет, не е ли малко цинично? Ами, точно това и аз твърдя. Просперитет не се постига по този начин. Постига се с повече работа, с по-ефективна работа. Пак казвам, много от държавните системи не виждаме никакви желания за реформи.
и би трябвало да бъдат много директно обвързани бюджетните така, разходи, бюджетните таргети, които поставяме с някакви желания за реформи, защото все пак тези системи трябва да служат в полза на обществото и наистина тези хора, които казвате, имат наистина тази нужда, реално да бъдат най-добре мотивирани да се развиват и да излязат от тази група чрез повече работа, чрез адекватна подкрепа и в не на последно място с изтегляне от държавата с това постоянно подпомагане, което в последните 3 години, след като COVID се разви, знаем, всеки почти чука на вратата на държавата и иска нещо. Това нещо трябва да престане. Господин Мишев, вие чухте този коментар. Смятате ли, че предложението ви може да навреди сериозно на бюджета? Дори да не е сериозно, тук говорим по-скоро за един начин на поведение на правителство, на работодатели, на хора, които живеят на края на бедност, но не правят кой знае какво, за да излезат от нея. Опитам се да разбера дали в синдикатите съществува мнението, че крайната бедност, човек може да излезе от крайната бедност благодарение на други фактори и други неща, извън хеликоптерното раздаване на пари. Разбира се, това е без съмнение, че човек може да излезе от крайна бедност не само на базата на някаква държавна политика или държавно подпомагане, но в случая говорим за това, че има контингент от група, от хора, които сами много трудно могат да излязат от тази ситуация. Нали, това говорим, нали, казахте, 10% са работещите, останалите са неработещи. Това са хора, които са изпаднали някаква ситуация поради невъзможност, може би да си осигурят тези доходи. Пък и нали, това, което нали, сега слушам и от колегата, нали, който говори, като се замислим какво означава 526 лева за един месец. Нали. Това са по 18 лева, така, но грубо смятане на ден, нали, което е нали, сума, която нали, едва човек би могъл да оцелее. И всъщност идеята е, нали, ако може да се подпомогнат тези хора, може нали, да се стимулира икономиката, нали, защото като се дадат нали, тези средства, това ще са пари, които ще се похарчат. И това е един от инструментите за подпомагане на икономиката, за вътрешния растеж, за вътрешното търсене. Така че аз не считам, че по някакъв начин това ще навреди на бюджета. Не би господин Мишев, не би ли трябвало, аз съм съгласен с вас, има твърде бедни хора в България, на които трябва да бъде помогнато по една или друга форма. Не би ли трябвало обаче да обвързваме всички тези помощи, начина по който разходваме общите ни пари с някакви икономически индикатори, да речем с производителността на труда, с икономическия ръст. Особено в ситуация като тази, в която, както каза господин Райков, бюджетът е пренапрегнат. Да, разбира се, нали, всяка една методология нали, трябва да се търси някаква икономическа зависимост, икономическа логика в нея, но в случая говорим за нещо, което е свързано с подпомагане и аз не виждам някаква пряка връзка с производителността на труда. Добре, ще искате ли за новия бюджет през 2024 година нови минимални заплати, ново увеличение на линията на бедност, освен това, което искате в момента? Според законодателството и според кодекса на труда, нали, минималната работна заплата от 2024 година трябва да стане 932 лева. Или ако се закръгли, може да е 930 или 935. Няма значение. Всъщност това е, ще отговори на настоящите изисквания на законодателството и считаме, нали, че ние ще подкрепиме нали, такава позиция и ще се съгласиме с това увеличение, което е предвидено по закон. Добре, много благодаря. По отношение на линията на бедност е това, което предложихме. Добре, благодаря ви. Господин Райков, говорим за минимална работна заплата. През 2025 година тя ще достигне близо 1000 лева. До голяма степен това движение се дължи на увеличението на средната работна заплата в София, Пловдив, Варна, големите градове. Какво се случва с работодатели, които имат своя малък бизнес в Видин, да речем, в Благоевград, в Хасково? Опитам се да разбера дали това автоматично повдигане на линия бедност на минимална работна заплата, което изглежда като разумен вариант, вместо да имаме всяка година административно увеличение по усмотрението на политик, няма се окаже всъщност нож в две острията. Така е, подкрепям тази теза, защото планираното законодателство за процент от средната брутна за страната работна заплата ще създаде едни зони, едни сектори, в които хората
може би ще загубят тоталната си мотивация да дават най-доброто от себе си, да се развиват, да търсят по-добри възможности. Ще остави редица бизнеси в плен на демографската ни ситуация, която е изключително тежка, в плен на изключително затегнатата ситуация на пазара на труда, и предишните гости говориха по тази тема и необходимостта от кадри. И за мен е необосновано това нещо, или ако то се въведе, трябва да бъде много добре таргетирано и районирано, защото един бизнес в Видин, в Хаско, в Кърджали, взима под внимание други фактори, когато определя минималното заплащане на труда. И то не, трябва да бъде водено от това, което сме създали, изработили, продали като качествен краен продукт. Не е ли вярно обаче и друго, че икономически ръст България по, за добро или лошо, се движи най-вече от потребителското поведение? Тоест, създавайки повече възможности в голямата маса потребители, които са хора с по-ниски доходи, също ще успеем да генерираме икономически ръст от там поредно увеличение на заплатите. Ами, това е една огромна химера, според мен. Нашия вътрешен пазар, колкото и да движи вътрешното потребление и съответно икономическия ръст, той е лимитиран и не може да ни доближи въобще до стойностите, към които трябва да се стремим, а именно центъра и сърцето на Европа. До това нещо може да ни доближи единствено добрата работа, външните пазари, износът и предоставянето на много добър качествен продукт. И съответно максимизиране на ползите, които България има и като географско положение, и като производствени мощности, и като активи, които все още така не са натоварени на максимум. Така, твърде дълги години си говорим този разговор за бедността на българите, за бедността на работещите българи. Това е феномен, който го има в България и в още някои държави от Европейския съюз, които продължават да бъдат на дъното. До кога ще се води този разговор? Всички знаем отговорите, всички знаем какво отговарят политиците. Въпреки това, обаче, продължаваме. Ние имаме такива статистики. Дори наскоро погледнах една статистика, която показва, че процентно съотношение бедните българи в момента са повече от тези през 2000-та година. Въпреки, че тогава имаме минимална работна заплата от 65 лева. Така е, но пак казвам, ние сме в плен на демографската ситуация. Българската икономика работи с около 3 милиона души активен капацитет. Това е един средно голям квартал на един голям град. Така че не трябва да се заблуждаваме, че именно това административното правенето ни на богати чрез административни мерки ще сработи. Ще сработи единствено новите бизнес модели, новия бизнес, експорта. Ще сработи това да не пречим в момента на сектори, които се развиват изключително добре, носят ръст и съответно учат хората тук на практики, които са световно приложени. Има много примери за такива сектори. Ние в последните 3-4 години по всякакъв начин се опитваме някакси административно да се намесим, да вдигнем концесионните такси, да им забраним вноса на определена суровина от някъде. Ако може да ги лимитираме да стоят само в рамките на страна. Също време административната бухалка започва да играе все по-силно. Много ви благодаря. Преслав Райков, икономист, ни беше на гости. Говорихме си за линията на бедност в България, за това, че над 10% от работещите продължават да бъдат под нея. Синдикатите искат увеличение на линията бедност, така че през зимата да се разшири кръга хора, които могат да получават помощи. От друга страна, икономистите казват, трябва да спрем да раздаваме хеликоптерни пари. Така не се създава богатство. Сега сменяме темата рязко. 40 часа след трагедията в румънското село Краведия все още